да живеете на комуникативно място в изключителна близост до най-популярните и атрактивни места в града? Тогава имаме перфектният имот за вас. Има няколко останали апартамента в вече завършената сграда с Акт 16, а ако искате да имате по-голям избор, може да се свържете с нас, защото има и новострояща се сграда. Но ви съветваме да побързате, защото повече от половината апартаменти вече са продадени. Комплексът се състои от 4 сгради, които са под постоянно 24-часово видеонаблюдение, което дава сигурност и спокойствие за вашето семейство. Знаем, че електрическите автомобили все повече навлизат, така че са се погрижили и за това. Има и зарядни станции. Във всяка сграда има помещение за съхранение на бебешки и детски колички, както и на велосипеди. Комплексът разполага с 6000 квадратни метра озеленени площи и е в изключителна близост до гребна база. Ако искате вашия дом да е просторен и с функционално разпределение, определено имаме какво да ви покажем. Проектът съчетава в себе си светли и просторни жилища с функционални и практични разпределения. Новостроящата се сграда е с 2 асансьора. В комплексът ще откриете студия, двустайни, тристайни и 4-стайни апартаменти. Като част от удобствата, които предлага мястото, са ритейл парк, детски площадки, зони за релакс и отдих, в близост има и големи хранителни магазини. Хайде сега да ви покажем един от малкото останали 3-стайни апартаменти, който се състои от 135 квадрата. Можем да предложим подготовка за умен дом и подово отопление, което ще осигури комфорт и уют. Проектът предлага 100% осигурено паркиране с подземни и надземни паркоместа и гаражи. Без значение дали сте от Пловдив или региона, но ви се иска да инвестирате в имот в града, не се колебайте. Свържете се с Кристина. Телефонът й е в описанието. Сигурни сме, че тя ще ви помогне да откриете вашето местенце. Ние сме Явлена Пловдив.